Здравейте, добре дошли в Abnormal Official. Аз съм Динко Желязков. Днес ще направим нещо интересно. С мен днес е Николай Костадинов. Как си? Успя ли да възстановиш контузията? Еми да, за щастие успях. Мислих, че може да се стигне до фатален край и да не мога повече да тренирам. Било е някакво разтежение или? Еми частично разкъсване. Са на две места, вследствие на което продължавам да играя. Сухожилие или? Влакна. Влакна в горната част. Вследствие на което, нали, като съм продължил да играя, не съм възстановил ръката и не съм я починал. Възпалена предмишница, лакът, задно рамо. И общо взето тая ръка, след като излязох от продукцията, беше на 20%. Имаше ли видима разлика? Имаше доста видима разлика. Най-малкото, като застанах на двоен бицепс, той дори бицепса не се стягаше, той висеше долу. Сега как си? Сега добре. Сега вече... Имаш сила в ръката? Да, сега вече да тренирам. Пак внимавам много, защото усещам едно обтягане тук и също и горе в предмишницата. Но сега съм малко по-внимателен. Как ще коментираш суровите условия сред природата? Това не е за всеки. Това не е за всеки. Между другото, нямах абсолютно никакъв проблем с това нещо. Аз съм свикнал да ми е тегаво, така или иначе. Ти като културист, като състезател, като човек, който подготвя състезатели, знаеш, ние нямаме проблем с глада. Колко килограма свали? 11. За един месец 11 килограма. Като усещане, почувства ли тялото изтощено, трудни ли ти бяха някои движения като цяло? В интерес на истината, може би заради краката ми, обема и че те винаги дърпат почти всичките хранителни вещества, които приемам. И там като ги нямаше, усещах много голяма слабост в бедрата. В бедрата? Знаеш и знаят сигурно и нашите зрители, когато подигнеш естрогена, какво е чувството в бедрата? Все едно са смачкани, няма тонус в тях. По същия начин се чувствах, може би, повече от половин месец така. След игрите? Не, в... Колко време е целият формат? Целият формат мисля, че е три месеца на екран. А реално? Реално е два месеца. Днес какво ще правим? Крачета? Крака. В твоята визитка каза, че твоите крака са най-големи. Да, част от колегите да се засегнаха по някакъв начин. Да. Така, сега ще го обясна поне на нашата си гилдия, които разбират за какво става въпрос. Всички знаят, че културизма е визия. Това е естетика. Един мускул може да не е толкова голям като обиколка, колкото да изглежда фрапантно. И съответно в цялата визия на тяло. И спрямо моето съотношение, нали, горна-долна част и така нататък, и самата структура на бедрата придава тая иллюзия, че... Бедрата са ти водещи, да, и са огромни. Да. И, нали, съм бил и на състезания международни и така нататък. Краката ми са на атлет над 100 кг. За сметка на горната част. Какво ще ползваме като добавки? Виждам, че ти си подготвил и ти някакви неща. Аз също, естествено, да благодарим на спонсорите Техномикс Островит, благодарение на които тези видеа са възможни и стигаме до аудиторията. Искам да го питам, Ники, какво мислиш за приема на въглехидрати, нали, комплексни. Става просто такива формули, да. Витарго и други там, карбонокс и така нататък, по време на тренировка. Ползваш ли? Да, ползвам. Аз ползвам. Тук даже не знам дали... Да, декстроза ползвам аз. За мен е това нещо окей. И най-вече, когато човек иска да покача мускулна маса, той трябва да се следи постоянно да не губи гликоген. По време на тренировка гликогенът се губи. Да, то е по време на аеробната тренировка. Единственото гориво е гликогена. Така че колкото повече има, толкова по-тежко може да тренирате, по-дълго и по-качествено. Да, ти го обобщи най-добре. Когато искаш да сваляш килограми... Да, вече трябва да си направиш баланса, нали, който е и с дневния прием, и с хранителните нутриенти, които приемаш. Виждам, че ти ползваш БЦА. По принцип използвам ЕА. По-доволен съм, но в съм случая... Съм си взял такива на... Те са Advanced, обаче те имаха EA, ама останаха в колата, за съжаление. Ами те EA-то не знам защо, нали, така все още в България са по-малко търсени. Знаеме, че по принцип са по-добрия по-бързо вариант. По-бързо усвоими като цяло и по-полезни. Мисъл за мускула, да? Иначе от ЕА-то, в случая БЦА-то, слагам за по време на тренировка 20 грама. Използвам, 20 грама? Да, използвам 1 литър вода. Слагам цитрулин. Цитрулина на мен лично много добре ми действа. Аз не обичам никакви азотни бустери. Като бета-аланин и разни други съдоразширящи, ползваш само това? Само цитрулин. И от него, примерно, между 2 и 5 грама. Те лъжички винаги ми се губят. А, ето я. Също креатин монохидрат.
5 грама. А така, добре, че Ники ги казва нещата с грамажите. Аз работя на тази японската система. На око. На око. Виж сега, ти може да си го позволиш. Защото не тренираш от вчера и твоето око си е като един кантар. Сега, ако си новобранец, малко трудно, така имам и доста клиенти, нали? А ти нали? Си слагаш и ISO кали. ISO слагам. Обясни сега за солта. Ами солта, по време на тренировка я използвам, за да не губа толкова калий и натрий от организма. При самото съкръщение на мускула също участвате в минерала. Също така и чисто като напомпване усещаш доста по-добре. Понеже има доста препарати само с калий, аз специално ли ползвам това Витарго, което е с електролити, нали, точно заради съотношенията вътре на минералите. Калий, натрий, магнези, калци дори. Които нали също участват, гледай го как си па сериозно. А той не му трябва да се соли пържолите, той си ги взима в течна форма, няма проблем. Не казваш пържолите, сега преди малко ядох преди тренировка, пилешко това. Нали, доста пъти ме питат какво едеш преди тренировка. Най-вече когато правя крака, ям леко месо преди тренировка. Аз до такава степен вече си познавам организма, че като ям пилешко, примерно, нямам тая сила, която я имам по примерно, ако преди тренировка си хапна така едни телешки кюфтета или някой стек, но пък ми е по-леко на стомаха. Ще почнем с краката? Още не си го решил. А, реши го? Да, реши го. Отдавна вече не търся обем в бедрата, а по-скоро дефиниция и това независимо в какъв период съм от годината, дали основен и така нататък. Гледам да се придържам към това нещо и заради това започвам отзад напред. Почвам с прасец, минавам към задно бедро, подготвям предното бедро и може би едно от предпоследните упражнения ми е клек. Като клека не гледам, нали, да е голяма тежеста или го правя на помпа, без заключване горе, или го правя с бавно пускане надолу, малко по-експлозивно нагоре. Като имам една система на трениране, която тук съм си я въвел, може би от половин година и така лично на мен най-добре си ми работи. Независимо каква е тежеста, гледам да стигна 12 повторения. Примерно да кажем сега почваме с клека. Стартирам с някаква тежест, която предполагам, че ще бъде, нали, сравнително натоварваща, но не и максимална. Да. Примерно да кажем нещо, търсиме между 70-75% от макса. Да кажем, примерно слагам 100 кг, правя една 12-ка, увеличавам тежеста на следващата серия, но малко, примерно с по 10 кг отстрани. Правя пак 12-ка и така в момента, в който стигна серия, в която 12 или ми е отказа, или правя отказ на 8 повторения, разтоварвам и довършвам до 12 повторения. И така не мога да определя, никога не казвам колко серии имам, примерно в дадено упражнение, защото може да са 2, може и да са 5. Да. А само краката ли го прилагаш? Не, това е за другите му? Навсякъде го прилагам и така съм видял, че нямам изгубени серии. И затова гледам горе да... За повече качествените серии. Да. Да имам нещо подобно. Айде, почваме. Айде. Прасец. Да, само че първо ще загреме тук малко, ще разтегнем краката. Той ме фана неподготвен този път. Това винаги ли го правиш? Винаги. Не е нещо кой знае какво, ама така си го усещам. Аз ще мина зад кадъра малко. Трябва да се подпра по-нагоре само, иначе... Това е пък как ме дебнем. Дай да ме дебнеш така. Ти викаш да се скриеш, ама няма къде. Я кажи сега за прасеца. Генетичен ли е? Може ли да се развие? И до колко? Тук вече говоря само единствено от личен опит, защото много неща съм чел. Ама това, което виждам, е, че прасец си е ген. Да, можеш да го оформиш, нали, но има си някои хора, които са си като... Генетично, без да го тренира, той прасец само да. Е като топка. Повече спекулират за... че по-низките имат големи прасци. Не, напротив, виждал съм и високи хора с огромни прасци. Нито един от баскетболистите няма голям прасец. Айде, да. Е, това е пък нещо, което... не знам. Скачат интересно, нон-стоп, да. Обаче да. Прасците им не са големи. Нали да кажеш нещо вау. Понеже той физиологично през целия ден човек извършва постоянно движение, нали, когато ходи с прасеца, участва в тях и самата структура е на мускула е така, че да издържа голям брой целодневни натоварвания. Според мен си му трябва, пак нали работа с тежести, но
не 3-4-5 повторения. Аз си му трябва дори над 20. Това машина почваме или свободно? Ами по принцип калф машина в право състояние, но тук, понеже няма такава, аз си го правя на Смит машината. Използваме тази степенка. Само, че понеже ние с тебе сме малко по-тежки, ще си я застопориме да не се обърне. И тежести слагаме? Еми по една 20 ще сложим. Тук правя 10 цели повторения отдолу, догоре максимално. Пълна амплитуда. Да, пълна амплитуда. Разтягаш и тибията и хубаво, ахилеса. Колкото може по-надолу. После правя отдолу до средата още 10 повторения. И после за 10 секунди задържам долу. Разтягаш. Да. Сега късите. И сега задържам. И после 10 секунди задържаш долу. Дай да сложим още нещо, по една десетка. Между другото, на мен, знаеш как ми тръгна процес? След кардио под наклон, на пътека, калф машина такава, примерно 5 цели по 20. Не, това е, да, нещо ново. Аз не съм го тествал, но да ти кажа честно, бих го пробвал. За процес всичко възможно бих пробвал. Имаше един доцент в НСА, където ми беше казал, като ми беше видял прасците, че ти си си объркал спорта. И аз викам, що? Вика, с тези тънки глезени и вика, дълги пръсти, вика, си за лек атлет. Еми, викам, да, ама малко късно ми го казваш. И с тези бедра си по-скоро за спринт. Да. Аз приключих прасеца. Това ли беше? Да. Аз почнах да се схващам, между другото. Аз да се стягам тук да се показвам и крампирах. Ето, виждате сега крампите, по-лошо нещо са. Значи крампите са позволени при всички, но при културистите не са. Значи културист като крампира е проблем. Какво е значение има позицията на в момента и правя с прави, нали? Да. Стъпала. Но пък ако завъртиш петите навътре и ако ги обърнеш навън. Натоварваш главите на прасец. Различните глави, да. И това съм го пробвал, честно да ти кажа, лично при мен не съм видял никакъв резултат. Но е това, че ние много неща си говорим, обаче всеки човек трябва да се пробва, защото при тебе ще работи едно, при мен ще работи друго. Факт, мускулатурата е различна, тя е генетично предразположена, каквото да си говорим, като структура, като опорно-двигателен апарат, като залавни места и съотношение, нали, на костите. Не е строго индивидуално, но е индивидуално доста. А прасеца, що не си го правил? Аз не мога да намеря партньор да прави кракати, ама питаш за прасеца. Краката са много, как да кажа, дефицитно желание при голям част от трениращи да тренират крака. Нямат мотивация, по-трудно е, тежко е, цялото тяло участва. Но пък това е мускулната група, която ще ви изгради и другата част от мускулатурата. И дихателната функция, оттам се задвижва и, нали, като се задъхаш, като поне се задържа и дишането, след това, нали, компенсираш. Дори движенията на диафрагмата помагат за движение на лимфата след това. И си по-здрав. В смисъл имунитетът ти е по-здрав. Да направим и две серийки, едни такива бързи тук на калф машината, ма седнал. Сложиме. Какво фанеме? Тук има 20 петица, 20-ка. На тебе случило ли ти се, примерно, да работиш с тежести, които просто е така фаниш и слагаш тежести? Много често. Ма това е вече като станеш про. Случило се да ползваме съвместно с други трениращи даден уред. За мен няма значение колко са сложили. В смисъл и по-тежко да са сложили, пак ще успея, нали, да си натоваря мускулатурата. И по-леко да са сложили, пак ще успея. За да не се караме, защото има много професионалисти, нали, които аз съм номер едно. Тук никой не може да прави на моята машина. Мисля, че е добре да има някаква колегиалност в фитнес. Да, да, да. Тук пак същото нещо ще го направим. Пак същото нещо. Да. 10, отгоре цели 10 долу. Къси, 10 задържане. Смисля, че той е прием Ники с късите и някъде друга да го ползва. Те късите накрая винаги са вършат работа. Между другото, Ники, той имаше YouTube канал. Той още го има, де? Имам го, ама не го движа. В интерес на истината, това нещо, което правиш ти и екипа ти, това не е за всеки, защото хората, които не са запознати, изисква много време, много работа, всичко да е прецизно, за да може да изглежда добре и човек, като го гледа, да не губи интерес. Аудиторията е много, как да кажа, когато им даваш по-сериозна информация, винаги е скучна. Повечето хора, нали, те разбират повече от тебе със сигурност и от мене. Аз затова не се опитвам да им се меся. Но пък има хора, които виждат, нали, различни неща, които могат да ги ползват в методики, начин на трениране, изпълнение на упражнението, за които са им полезни, но тая аудитория не е достатъчна.
за съжаление. За да, нали, за да можеш да се развиваш и да ставаш по-популярен. Ставаш, но в средите, в които, нали, са тясно специализирани в бодибилдинга, те в България не са много. Макар че те неща, които ние ги показваме, всеки може да ги прилага, но пък трудно ги разбират. Сега минаваме към задно бедро. Задното бедро, да. Нещо супер серийки това, ла, ла. Супер серийките ги карам малко по към състезателния период. В интерес на истината не съм им някакъв фен на тези супер серии. Сега ще приложим това, къде си го говорихме с 12-ките. Това ми е между другото едно от най-омразните упражнения. Нещо не ми се получава при никога това движение. Никога не ми се получава на това, не знам. Е, сега приемо тази 12-ка беше супер. На мен ще ми тежи, бе, така. Аз ще сложа на 30. Тук също има различни теории за позицията на ходилата. С пръстите навътре, с петите навътре. Да, пак за да натоварваш различните части главина на мускула. Да. По принцип гледам тук да придържам малко по-събрани да са ми краката. Да мога да акцентирам, нали, малко върху централната част. Да, централната и може би лекичко така, нали, по-външната. Но много относително. Сега, ако не ме мързи и съм вече на ритъм, започвам, нали, така доста по-прямо хубаво да дигна, да задържа, да пускам бавно и така нататък. Но в този период от годината, в повечето случаи, като тази омразна машина, просто гледам да я мина. И да дойде деня за ръцете. Ръцете след краката идват, така ли? Как хитро го е измислил, голямата мускулна група първо да се възстанови, малка мускулна група да може да я натисне по-добре, един ден почивка и после гръб, да, или да. Гърди. Почвам с гърди, крака, ръце, почивам, после правя гръб, рамо и пак почивам. Каква е разликата ти в тренировките, примерно в периоди, в които почиваш, нали, от препарати, в които си на препарати? Има ли някаква разлика? Ами да, е сега в момента почивам, не взимам нищо. Идеята ми на тренировката е да бъде натоварваща, но в никакъв случай да не надскачам възможностите си, защото знам, че възстановителния период ще отнеме повече време. Ще ми попречи да си довърша тренировъчния сплит на там. Ползването на добавки не ти ли помага, нали, малко? Е, да, да, помага. Сега има едно нещо, където сам с добавките и клиенти са ме питали. Добре, аз сега това, това БЦА го пия, ама нищо не усещам. Ти какво искаш да усетиш? Да почнеш да летиш от него. БЦА, то ще го усетиш като го спреш. Ти усети ли разликата сега като почна добавките след това изцеждане по време на... Да, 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 да. Възстановяването започна веднага да, да си оказва, е на лице, да. Много по-бързо започнах да се възстановявам. По време на тренировка тонуса, нали, почна да ми се дига, защото там вътре не тренираш. Те битки, които са там, на фона пък на някои, които са доста по-интензивно трениращи и подготвени от мен. А това ги връща назад. Да, за тях е загрявка. Сега ще увеличиме да влезем в червения сектор. Аз съм в червен сектор вече. А трета ли беше? Да, аз мисля да опитам още една. Няма, ще сложа 70, да мога да си ги направя 12. Ето, сега не можах да го довърша. И намаляме тежестта с да. Две почки. Няма да казваме колко тежи. Интерес е към тебе сега след предаването. Повиши ли се, забелязваш ли нещо? Няма как. Сега това е нещо, където се говори. Има интерес, но накрая ще се отсее. В смисъл, в момента интерес е от всички, но накрая ще останат те, които ги интересуват това, което върша и това, което правя. Но на този етап, иначе, така, свързаха се с мен някои хора, които искаха да започнем да тренираме. Тренираме с някои от тях. Това ли ти е основният начин за изкарване на пари? Да. Хобито си го превърнах в работа. Къде? Какво направихме сега? Сега ще понаправим малко римска тяга. А, сега е правена римската да. Тяга. Тук пак ще си гониме 12-ки. Сега ще направим това, къде си говорихме за разтягането. Леко присвити коленете. Гъза назад, кръст изпънат. Няма бързане, бавно пускаме надолу. Изправям само до тук, когато не искам толкова да участва глутеус. Глутеус, да. Интересна е истината. В момента клиентките ми са повече жени и искам, не искам, показвам упражнения за глутеус. Как се справиш с сексуалните нападки? О, майко! В интерес на истината не съм забелязал кой знае колко и може би не ги разбирам намеците или просто няма такива. Или викаш не са достатъчно настъпателни? Да. Слагаме ли? Не ми ще сложим по една десетка. Аз пак ти казвам, възползвам се сега, че ме снимате, нали? Изглеждам як. Колко килограма и за какво време успя да върнеш след
За един месец си ги върнах. Си ги върнах. То аз само като излязох и започнах да ям, такъв апетит през живота си съм нямал. По принцип сладко не обичам въобще. Обаче като излязох, нямаше ден в който да не ям сладко. Само сладко, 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 сладко. Нали, ориз, месо. И след ориз, месо, сладко. Може би затова сега все още ти ви сподели, че ти е паднала кръвната захар. На мен не се е случвало даже, нали, след тренировка и след ползването на такива Витарго, разни други, нали, въглехидратни добавки по време на тренировка, да усетя, нали, рязко спадане на кръвната захар и хипогликемия. Вариант е да си направите още една доза или да ядете някакъв бърз въглехидрат, ама не шоколад. Най-добре две захарчета под езика и готово. Борбата с шоколада продължава. Нали 12-ки? Да. Ями, сподели психологически как се почувства, след като разбрах, че си контузило бицепс. Много гадно. Това за всеки един спортист е ужасно. Да оставим на страна, нали, цялото предаване и така нататък. Самия факт, че имаше опасност да не мога да продължа спортната си кариера. И другото, което е... Състезателната. Спортната, да, няма как да е. Да, състезателната, да. Но просто това щеше да ми се отрази адски много. Не само на моите тренировки, чисто така емоционално стимулиращо да продължа да се развивам в това нещо, с което съм се захванал. И не случайно се съгласих с медиците там. Иначе исках да продължа, ама не може. Щото сега какво ще я правя? А каква ти е следващата състезателна цел? Ти направи една пауза от 2 години. Надявам се сега април месец следващата година има състезание в Англия. За NPC или? Да, да спечела про картата там. Защото в Elite Pro имам про карта, но тая федерация вече не виждам бъдеще в нея. Никакво. Той добрите атлети оттам напуснаха и малко става едно да си първи, ама на село. И по-добре да ходя при яките, но не в категорията, която до сега съм излизал. Ти до колко излизаш? 85? На 95. А откъде стартира? От класически културизъм до 1,80 м. Там бях 80 кг. И сега ще излизам в тази категорията класическа физика. Тя става доста тежка категория, между. Много, в момента е много конкурентна, да. Мен много ме радва, че и наши български момчета в тази категория доста добре се развиват и пробиват, което показва, че въобще не сме за подценяване. Такава малка държавичка, без абсолютно никакви помощи, успяваме да стъпиме на най-голямата сцена. Защото много често чувам въпроси като що се отказал, що не се състезава, беше много як. Да, обаче този спорт е толкова много даване и накрая. В смисъл, даже да е сега с, нали, пролигите и така нататък, нали, състезателите, които това има целта, техните разходи за едно състезание се увеличават с по минимум 3000 лева. Да, да. Ти имаш самолетни билети, хотел поне 5 дни, такси участие и най-малкото трябва да дойде още някой с тебе, нали? За морална подкрепа. Да, бил съм на състезание сам, кога беше последното ми, предпоследното ми в Чехия, много се отразя. Защо трябва да внимаваш и как вървят категориите на сцената, да не си стървеш реда, даже бих те изкушил да сложим някой ластик тук. Може, може. Между другото, на лек преста ластик не съм свал в интерес. Верно. Истината, да. Екстра. За първи път, когато започнах да тренирам с ластици, беше като започнах да работя с Франциско, с треньора ми от Испания. И той ми пращаше тренировъчни режими, като примерно да кажем, казва лек преса, обаче лек преса със е такова описание. Как трябва да го направиш, какво, що, така нататък. И гледам на някои от упражненията и връзваш ластици с съпротивление 15 кг отстрани. Викам, какви ластици, бе, това нормален ли? Това примерно беше преди 4 години. Къде ги търсим, викам, те ластици сега? И пиша му и той ми праща линк. Ма викам, ние такова нещо нямам тук. Викам, моята зала па в Люлин, такава типично квартална зала. Викам, къде ги търсим те ластици сега? Та ги поръчвах от AliExpress. Сега има доста. Но сега има доста, да, и тогава. Това, викам, нещо се майтапи с мен, викам, с те ластици. Като минах няколко пъти тренировките с вас, си викам, то въобще не се майтапи. Е, това беше много интересно. Ето, професионален треньор, преди 4 години, включват ластите в тренировките. Не ми кажете, че аз съм го измислил сега. Е. Може би ти го затвърди тук. Аз успях с ластите да се върна в тренировките. Ти успя да го обясниш.
защото имах, нали, сериозни проблеми и нямах никакво желание да тренирам мене. Работил съм много тежко. Примерно правил съм избутване за трицеп с 180 кг, френско с 90. Такива болки в раменете, в лактите, че ако не бяха ластиците, аз нямах никакво желание да тренирам. Не усещах никакво натоварване в мускулите. Всичко беше в ставите, човек. И колко правим? 12. Но това ще ни е много леко. Трябва да сваме поне по още 3,20 отстрани. Островит.bg, сайта, на който с промокод Abnormal получавате 15% отстъпка. Техномикс, естествено. А, ти отгоре почна да слагаш. Та. Ама, викам още да сложи. А, той иска да ме откаже вече. Между другото, Алек Прес изобщо не ми е удобно. И се предсаках с тези ластици. Ти на какво мнение си за тренирането с клин? Дълъг клин на крака. Като цяло съм за, дори и с клин дълъг и с дълъг панталон отгоре, не само. Да. А и с горнище. Трябва да втасва тая мускулатура, трябва да расте. Слагам я в тасвачката, изпотяваш се и тя расте, иначе как да стане? Нали знаеш как да различиш... Професионалистите от любители. Да, професионалистите е дошъл тук с едно минус 20 градуса навън. Добре, защо бе, Ники, защо е нужно сега това? Още ли? О, какво слагаш? Десятка ли? 15. Това го правиш, защото не му се тренира, нали? Ако му се тренира, ще е друго. Тук ще качим още 2-3 момчета да се возят отгоре. Ще го пропусна това. Ние колко направихме? Колко килограма станаха тук? Малко прекалихме. 20, 40, 60, 80, 160 и 60, 220, 300 близо. На различните машини различно се усеща човек. Това разтоварваме ли? Да, да ги махаме. Супер. Изпитвам нужда ли да се подкрепа. Много така тренировката ме изразходи. Или съм бил жаден, но се възползвам да си напълня шейкера още веднъж. Не е грешно. По време на тренировка може да си разтворите още веднъж BCA, Витарго, за да може да продължите. Ето Ники се въздържа, той не си ползва толкова шишето. А, пивам, ама. Аз съм се разглезил. Откакто станах рекламно лице, много се разглезих. Друго си е така, като ти дава добавки без да мислиш кое колко струва, но ми е в интерес на истината. Цените на Островит са доста приятни и са доста поносими. И като качество, като качество, да. Са добри. А и с промокода 15% още отстъпка. Така, хубаво си говорим, ама ще трябва кляка някой. Една 12-ка. 12-ка, колко сложи да. Тук? Еми, не знам колко са. 25 от страна. 25, 50, 70 кг. Това ми е макса на мене. Много е важно тук е позицията на краката. Поне съм с по-широки рамене, ги отварям повече. И дълбочината на клека е много интересна. Винаги съм се стремял максимално додолу да пускам. Както казват, задника до тревата трябва да слезе. Ай то полуклек, примерно, който го правят. Не виждам смисъл от него, ако не го правиш прямо на пейка. Защото ти като спреш тук във въздуха, всичко отива в коленето. Той, дори да спреш на пейката, пък всичко отива в кръста, зависи ли колко сядаш, се отпускаш тежестта. Добре си ги нагласиш. Аз ще прибегна към едни специални маратонки, штангети. Те са ми на силно на 10 години. Идеята е, нали те казват сега, че меката подметка, нали, баланса, всичко се обира в коляното и така нататък. Но пък според мен обувката е много важна пък и за поддържане на свода на ходилото. Понеже като сложиш на пода, като клякаш, всичко се поема от свода на ходилото и когато ви падне свода, нали, ако не е генетично, дори може да стигне до гърба и до раменете да имате проблем от позицията на крака и на движението от самия свод, така че не е за подценяване. Но пък може да си клякате както искате. Трябва да са 12, но може да са 11. Моята серия, нали, я повтори още няколко пъти там, дето кляка. Да не кажат хората, че не съм клякал, нали? Клекнах. Добре, аз сега искам да те питам нещо, защото в принцип съм ти гледал видеята. Предимно ти задаваш въпроси. Обаче на мен ти си ми интересен, защото ти си от този тип културисти, които бяхте в ерата на истинския културизъм. Как свикваш с това години наред да се гледаш по един начин, да се чувстваш като супермен и в един момент, нали, вече намаляш тренировките, яденето го разрежеш и, нали, се вече приобщаваш по-към нормалния начин на живот. Да, нали, далече си от нормалния човек, но
Той Мечпу го е казал, който умее да се радва на, на живота, няма почки на корема. На мен малко принудително ми се наложи да приключа състезателна кариера. 2013-2012 декември имаше пак някаква вирусна пандемия от хепатит А. Много тежко го прекарах. И това доста ме върна назад. Започнах да работя и по-сериозна работа. Тогава бях управител в вериги аптеки. И така се получи, че трябваше да натисна повече служебните ангажименти. Нямаше как и да тренирам толкова. Поради здравословни, нали, да, причини. И после, нали, проблемите с черния дроб, те не изчезват, нали, след 6 месеца. И е хубаво да си по-внимателен и с тренировки, и с храна, и с препарати път още повече. Така че при мен се получи така, но е доста демотивиращо, доста трудно психологически го приемаш. Примерно аз тогава бях около 116-117 кг, когато се разболях. Свалих под 100 кг. Картинката беше по-черна. И сега се задъхвах, като се кача на втория етаж по стълбите. Ама живота продължава. Има много по-важни неща от състезателната кариера, но един ден ще дойде момента, в който ще трябва да се спре. А според мен много голяма част от състезателите ги е страх да спрат. Имах и контузии, нали, които не можех и да тренирам съответно. Благодарение на ластиците и с различните методики успях да се върна. И това е целта, която в момента правим, нали, с видеята, да покажем специално тренировките с ластици, включването на различни методики в изпълнението на различни движения. Защото повечето момчета си мисля, че това ще е forever. Той ще е як за винаги, обаче не е така. И трябва да мислите адекватно, ако искате да имате спортно дълголетие. А пък за състезателно, още по-внимателно трябва да мислите. Също ще направим една предна екстензия. Като за довършване. Ами да, тук ще направим 3 серии по 15 и накрая ще свършим с едни напади в разходка. Звънна ми телефона спешно. Да, нещо и на мен имаме. Добре, значи продължавам сам. 70 кила. Глупо е да си як. А използвам момента сега да го поканя Ники, да направим едно съвместно видео с Явор Димитров в Wise Millennium. Едно рамо, примерно. Окей, съм. Раменете, обичам много да ги тренирам, въпреки че не си личи много. Между другото, сега ще кажа нещо, което може би много ще изненада културистите и фитнес джиите. Раменете ми тръгнаха, като включих един път в седмицата кросфит. Обръщане и изтласкване, примерно. Катерене на въжета. Ходене на тези халки, дърпане, носене на такива топки и така нататък. На края на тренировката раменете ми бяха етакия всеки път. Много видях разлика тук точно в горната рамка. Искам да направим едно предизвикателство. Сега го обявявам, анонсирам го с Явор. Така. Избутване на Смит машина, примерно някаква 30-40 кг с два ластика за максимален брой повторения. Правим. Предно избутване с пейка, нали? Не прави. Да, да. Ако искаш, може и прави, но много ще разтегне ластика. На пейка, Смит машина, с два ластика отдолу, максимален брой, примерно 30 кг. Аз, ти и Явор, тримата, и победители ще спечели какво? Продукт от Островит. Може и залози да правите отдолу в коментарите. Значи това, аз може да не тренирам толкова, ама ползвам добавки и затова съм як. Поне така си мисля, да? Явно ме опровергах. Смети пак, ако почнеш това химия. Ей, те крака направи. Ники, добре, че направи клека да се изпоти малко, иначе да. До сега се разхождахме из залата. Още първата година, в която се състезавах, под наблюдението на Недик Недев. И той ми казва, нали, започваш, ядеш това, това, това и това и нищо друго. Вика, пет храни си ти и това е. Нищо друго, вика, не ми задай въпроси, това съм ти казал да ядеш, това ще ядеш. Ям аз си, примерно месец и половина от подготовката сме минали, аз вече две не виждам, лошо ми е. И гледам другите състезатели там, вика, те е супер утре, неделя. И аз викам, какво като е неделя? Те е мръсен ден. Викам, какъв мръсен ден? Не мръсен ден. Няма да къпиш ли? И те ми викат, е, не дикне, те ли казва, вика, в неделя може да си ядеш какво си искаш. Викам, аз не знаеш за това. Питам го и той вика, да бе, вика, в неделя хъпни. Хъпни, вика, какво ти седе, до към 4 часа след обяд. Само искам да ми напишеш какво си ял и в понеделник да се видим. Аз не съм ял от близо 2 месеца, нищо различно от рис, пиле, овесенятки и яйца. И в понеделник му носа един е такъв списък. И той вика, това, кога го яди, аз викам, от 7 сутринта до 4. Вътре имаше 8 принцеси. 4 круасана, 2 шоколада, бисквити, вафли, дюнери, бургери. И той вика, ти мръсен ден до състезанието, няма вече, вика. Това ти беше.
Приключихме ли? Е, сега нападик. Верно, че и напади имаш. С тежест, без тежест? Без тежест. Отправа си 30 крачки. Отиване и връщане. Наведнъж? Връщане до средата, по 20 на крак. Две такива серики, прави край. Абе, Ники, в момента колко килограма си? 105. Имаш още 10 килограма, докато ме стигнеш. Абе, на камерата не се вижда къде е средата, нали? Значи за мен и тук е средата. Добре, още една така ще направим. Нали знаеш кое е най-хубавото на тренировката на крака? С края. Да, обаче па после няма такова удоволствие. Като се надеш, нали? Да. Се надеш, знаеш, че си свършил работа, защото притреперваш. Защо ти беше нужно да си тестваш воля, тъй като нашия спорт е ясно, че има воля? Точно поради тази причина, която ти казах преди малко, където имах период в преди една година, че да. И викам, искам нещо и така да е коренно различно от това, което правя вече 15 години. Подавах си документите, те зеките ми се убедих. Е, даре, ме там си идва специфична подготовка, за която много различна. Това не веднъж го казвам, аз не съм влязъл с заявката, че съм финалист. Влязъл съм вътре да видя дали съм способен да се представя добре. Може би, извадих едно заключение, говорим като цяло за такава физическа подготовка, килограмите са голям минус. И то килограмите... Тя дори чисто мускулна маса да е пак и в минус. Мускулната маса, да. Това си е повече кислород, повече хранителни вещества, няма как да поддържа тялото. Естествено такава мускулатура, ако ти не го стимулираш към това нещо. Спреш ли стимулите, нещата са извън контрол? Има и нещо друго, в смисъл, ти знаеш, когато си голям, тежък, няма как да си много бърз и експлозивен. И примерно се случи на един-два пъти да гледам някои от епизодите и себе си се виждам като на slow motion. А аз си викам, мая, много съм бърз. Нали, аз си викаш, аз ги съсипах. Готино е, но друг типаж се търси там. Абе. Нещо ни казахме. Не се абонират за канала, хора. Абонирайте за канала Abnormal Official, Abnormal Podcast. Благодарим на Техномикс и Островит. Значи, Ники ни показа една тежка тренировка за крака. Аз се скипнах половината, даже повече от половината, но пък долу-горе. Добре. Нали? Добре, без знак. Като за мечо пух е добре. До тук беше мъжката част. Както обещахме, сега ще направим някои упражнения за глутеус. Това е само за дамската част. Така че след още 30 незабравими минути. Ние с Ники сме по клинчета и по сутиен, а папионки имах предвид. Благодарим на Фитнес Център Европа за гостоприемството. Може да намерите Ники тук, той провежда тренировки, консултации, както извън страната съответно. Каза, че извън страната работи човека, как се телепортира, само вие може да разберете. Очаквайте предизвикателство с Явор и с Ники. И това е за сега. Чао, отиваме в дамската част. Са едно от любимите ми упражнения, които го давам на моите клиентки. За мен любимо, за тях не. Добро упражнение, което натоварва глутеуса във външната част. Също така бедрото във външната част за така наречените бричове. Тук да... Проблемните зони. Да. Упражнението го правим с степенка. Колкото е по-висока, толкова по-добре. Слагаме единия крак отгоре. Пускаме назад, но и в страни и пускаме максимално додолу. Тука. Изправяме и коляното нагоре. Това нещо. 12-15 на крак, 3 серии. Сега, второто ни трябва просто една пейка. Хипертръста, обаче съм забелязал, че много жени правят хипертръста с много голяма тежест. Сега, примерно, има машини, нали, които са удобни, обаче пък те не подобяват точно с лоста амплитудата. А пък ако трябва да го правят с лоста, задължително трябва някой да им помага. Еми това е елемента на социалните контакти вече. Добре, значи ако искат така, нека си го правят с лоста. Ако са от то тип момичета, които са влезнали в залата само да тренират, има друг вариант с по един крак. Тук вече даже и тежест не е нужна. Правим това нещо. Слагаме единия крак във въздуха, пускаме максимално, дигаме и задържаме. Даже аз трепера в момента. Това е второто. И третото вече... Махове. Махове, обаче пак малко по-странен начин. Правим така, ако ще правим с десния крак, левия прехупва отгоре. И правим късички. Да. Късите винаги да. Са най-ефективни. Тук точно акцентираме на
Да, горната част. Горната част на Глотел са външната горна част. И повдигаме бразилското дупе. Благодарим на Ники за отделеното време, за показаните методики, техники, които ползва, прилага. Искам да направим подкаст с тебе. Ще изчакаме още малко време да отшуми така еуфорията покрай формата, в който участва. Да. Искам неща от кухнята малко да те питам, ама ще изчакаме да мине, знаеш, да мине еуфорията. Обичам да говоря. Чао от нас. Приятно гледане. Чао.